Дъко само. Или ще стане, или няма стане. Или ще ригам по Чакай малко. малко не влиза от една страна. Това не е добро, чакай да ми. Не, това Отива друго. надолу. Виж. Трябва да върви на страна. Ето. Само да не чупиш. Не идея да си толкова сигурен, защото тя нещо не върви направо и... Ето. Чай седем. Тръгна. Чакай малко. Браво. Добре, сега, дали добре влезва пружината ми е проблема? Май не. Що добре, само остави и цялото това да... Защо от другата страна не влиза вече? Ами не влиза по прав ъгъл ли, дупка ли, нещо. Пружината за мен върви направо. Мога ли да го изкарам пак?